категория младежко предприемачество инженер Любка Георгиева ще връчи 3 награди. Би искал да поканя Яна Петрова, основател на CoKitchen. Искам много да благодаря за наградата и за възможността изобщо да се включим в събитието. Казвам да се включим, защото аз съм единствения представител на CoKitchen, но всъщност CoKitchen е една идея, която включва страшно много хора. И това, с което се занимава компанията, е да прави хубавата храна, добрата храна, достъпна и то лесно достъпна. Но не само за консумация, а и за приготвяне. И всъщност едно от нещата, в които вярвам много силно, е, че за да можем да въвлечем хората, то те трябва да бъдат готови сами да поемат отговорност за приготвянето на тази храна и назад за подбирането на добрите продукти. А пък това най-лесно се случва, когато им предоставим пространство и съответно група от други хора, които да им показват посоката. С това се занимаваме ние, намирайки и правейки така една приятна група от хора, настроени позитивно към добрата храна и нейното създаване. Благодаря много. Вторият предприемачески проект, чудо вдъхновяваш, е на Ина Плунова, сега Абаджиева. Казвам Плунова, защото към момента създаването на проекта тя е Плунова. Заедно с сестра си Русица Плунова, съоснователи на Розмарк, което е и много те се прекоча видите малко по-късно. Искам да поканя Русица и Ина. Че повечето от вас, които отдавна работят в хранителната индустрия, не ни познават, както и ние тепърва се запознаваме с вас по физиономии, по имена. Ние наистина започваме процеса малко по-различно. Не сме технолози, не сме хора с образование в хранителната индустрия. Ние започваме от идеята и точно от предприемаческото желание да се направи един проект и оттам нататък работим да се свържем с правилните експерти, с хората, които компетентно могат да ни помогнат да изградим продуктите качествени на ниво, както ние го виждаме. И тези партньорства за нас са много важни и надяваме се да работят за бъдеще. Това, което правим ние, е да работим в една много тясна ниша, която до сега беше абсолютно незаета и така никой не се беше сетил за нея. И това е храната на базата на българска роза. Повечето хора са свикнали, че розата е за козметични цели, но тя е нещо много интересно в храната, има и функционални качества и се надяваме в близките години да развиваме много-много тази тема, за да може да е по-достъпна за всички. Благодарим! Третата награда в тази категория е за вдъхновяващи проект на Ивайло Иванчев, Лакомник. Че той, връщайки се от Европа, ще инвестира в България и казва, аз искам да бъда тук, искам да правя нещо различно, нещо здравословно. И трябва да ви кажа, че направи нещо уникално, вие ще го видите. И така, нашия контакт от 3 години и в този един смесено нещо и като закуски, като кафене, като обяд и като търговец,
и предлага и нашите продукти, които за мен е чест, че в този обект от преди 3 години той на витрината стоят и продукции на Храни Жига, като ги приемат неговите клиенти, като храни с специални качества. Още веднъж честито, радвам се, че ние сме партньори, продължавай напред. Уважаеми дами и господа, благодаря за вниманието и за тази награда. Тя наистина означава много за нас, даже не сме очаквали. Наистина, аз се върнах от Швейцария дълго време. Съм живял там и съм се занимавал с тази професия. Да направим нещо, което след вече почти една година работа, осъзнаваме, че малко е сложно и не се възприема все още от пазара, но лека по лека почват да се изменят на хората възгледите. Както каза инженер Георгиева, ние предлагаме в нашето място и храни, и продукти, и нещата, които хората могат да си вземат за вкъщи, с които ние сме приготвили храната, са достъпни за тях, селектирани от нашите готвачи, с които работим и сладкари. И смятам, че предлагаме наистина един добър продукт за бъдеще. Ще се опитаме да го развиеме и да създадем още няколко такива места. Благодаря много!